Здравейте! Днес ще играем Спонж Боб! Ето, както виждате, вече сме вътре в играта. Ще играем с брат ми, малко е попотник, не знам топло му е. Така, нека да започваме. Steal the Krabby Patty formula again, eh? I've got bigger fish to fry. I've got to figure out how... Where did they come from? Where? That's Oh, won't you help? not the... Golden Spatch? You've got a Не разбрах много, ама аз го скипвам, не знам защо. Като май ми каза Планктон, че трябва да отидем тук при Джелифиш. Какво стана? Каква е тази ръка? Нали да отидем? Такси. Добре. Такси, добре. Някакво такси дойде и ни взе. Роботи. Каква е тази риба? Значи целта сигурно ни е да отидем при рибата. Джелифиш. Това, медузата. Много е шумно, ще отидя да го намаля. Ето, намалил го малко. Така. Медузите са го нападнали. Прави се на супергерой. Хайде да започваме да отиваме към Джелифиш, медузата. Къде скочи? Тук да събираме кутийките и явно трябва да чупим роботите. Още кутийки. Каква е тази кутия? Така, да се качим тук, да вземем тези кутийки. Защо скочих тук и защо толкова силно ни изстреля? Гащи не ни трябва, имаме пълно гащи. Явно трябва да удряме и медузите. И тези. Значи тук ни искат 205 парички. Така. За да ни построи мост. Откъде дойде този самолет и ни донесе мост? Контролерите са лесни на играта. Не знам как толкова бързо ги научих. Тук е все едно се скачаме с бънджи. Така, нека да дойдем насам. Да убием тази медуза, да не ни пусне ток. Тези не ни трябват. Хайде насам. Щупихме ги. Ще западна. Взеха ми гащите. Никога не знаех, че ще чуя взеха ми гащите. По-скоро, че ще кажа. Тази игра е малко лудичка. Какво натиснах? Да отида ли натам? Да. Добре, ще отида.
Ако се чудите кой друг говори освен мен, това може да е брат ми, от време на време може да се обажда. Йоу, чорап! Опа, щях да падна. Гъбите не могат да плуват малко. Затова има... Какво да ходим до там? А в тази игра май Спонж Боб не може да плува и не може да плува, така че трябва да навлизаме във вода. Как? Нали ние сме във вода? Във водата има вода. Каква е тази логика? О, взеха ни гащи. Гари, ти телепортираш ли се, бе? Къде? Защо си навсякъде? Мяу! Наистина ще скачаме с бънджи. И... вау! Златната шпатла трябва да я взема. Вземи я шпатлата. Вземи шпатлата. Хайде, вземи я. Ще се засиля. За малко. И... ще успеем. Успяхме да вземем златната шпатла. Благодаря, Гари. Сега насам ли трябва да дойдем? Ето. Jellyfish King. Натам. Натам е Jellyfish. Хайде да се пуснем. Има някакви странни бутони. Робот. Има някакви странни роботи, които Планктон ги е създал. И както този. И те сега не му се подчиняват, защото, както видяхте в началото, не го е сложил ръчката да му се подчиняват. И сега роботите си правят каквото си искат и разрушават града. И така, че ние трябва да ги спрем. Но както знаете, няма как това да е на едно видео. Само докато убием медузата... умряхме. Докато убием медузата, това ще е видеото. После, знам, че има и други карти на плаж, на пещера и на града. На града им. Това е при Jellyfish. Така, ето ни вече тук сме пак. Сега, нека да си вземем тук в кутийките, нямате нищо против, нали? Гащи. Така. Къде стой? Ти не мога да правиш паркур. Така, насам. Абе, брат, защо? Как паднах долу, нали ми показа, че може да скоча там. Малко време ще трябва да отнемем. Ето, откъде се показва тази ръка? И ни пуска от начало. Защо бе ръка? Хайде да ги убиваме. Ау! Ей, гащи! Трябва ми гащи. Насам ли трябва? Не знам какво е това тук.
ето тук, където се качихме от рибите, да продължим насам. Сигурно ето тук трябва по тези. Добре, не. Значи сме насам. Хайде. Ще минем тази игра, като гледам бързо. Това ниво да е. Тази игра има доста части. Сега, доколкото знам, би трябвало да ходим да спасим Патрик. Да. Робот с чук. О, те са опасни. Така. Ама, ау! О, майко, как го направих това? Гащи, там има гащи, ама се отрепам. Не мога да отида там, защо? О, не! Как левитирам? Значи не левитирам, когато съм жив, ама когато са ме убили, явно левитирам. Насам. Тези роботи не искам сам да си хъбва времето и да ги чупя. Хайде. Така, насам да отидем. Так, ти къде ме праща? О, не, няма да ме пращаш в началото. Не искам. Ауч! А ти трябва да те убия? Ау! Защо експлодираш така? Чакай, тук имаше гащи да ги взема. Така, взех си гащи. Сега да продължим насам. Златна шпатла! Вече имаме 3 златни шпатли. Така, отваряме. Почвахме. Спанч Боб намери неговия любим супергерой, мидреното момче. Или Русалмен, или как беше? Забравил съм ги. Патрик, както разбрахме, се загубил или се заклещил и ние трябва сега да го освободим. Защо Спанч Боб се пързаля по език? Ето чекпоинт. Ето го Патрик там. Който не вижда Патрик, ето го ето там. Така. Насам би трябвало да щупим машините и след това и всички роботи. Така че сега няма да ги убивам, няма да се такова, после се ги убивам, защото трябва първо да щупим машините. Така. Ох, не ми се скача оттам. Айде сега тебе ще те убия. Ето там има още една машина, като гледам. Стивън Патрик. Все някога трябва да дойде при теб. Видеото даже може да отнеме малко много. Ето тук цъкна, тихо Криси, тук цъкнахме бутончето и сега трябва да убием и тази машина. И да, не ми се занимавам сега пак да ходя и да ги убивам. Така че направо от тук ще отидя да спаса Патрик. Спанч Боб! Златна шпатула! Патрик каза, че е намерил златна шпатула.
сега явно играем като Патрик. Вече имаме 4 шпатли. Каква е тази Диня? Живея. Наистина взех. Отворихме го. Така. Насам. Защо Патрик се бие с корем? Медуза. Ще щупи динята. Ой, за малко ще да падна. Не ми казай, че трябва да си стрелям с Диня. Трябва да си стрелям с Диня. Дайте лайк. И се абонирайте за канала. О май гад! Колко надалече го изстрелям. Чай да те... Не! Бум! Що пак отидох тук? Не знам, пак ще се изстрелям. Уи! Много е забавно. Как Патрик лети. Бързо бягай! Патрик си помисли, че камъка говори, а това е планктон. Спонж Боб и Патрик са кукурулко малко, лудички. Така, нека да тук да щупим тези кутийки. Имаме 1500 и 1550. Не е скери. О майко! Наистина е скери. Медузко. Ако се чудите какво дрънчи, това е котката ми. Ей! Ау! Не го видях. Да, мамо! Значи, преминахме. Така, преминахме. Това е котката ми, ако се чудите. Опа, ударихме ми. Тук ще застана да ви покажа котката ми. Ето и нея. Убила е някаква муха и я дъвче. Не бе. Мухичката не е. Не мухичка. Гони някаква мухичка. Нека да продължаваме. Извинете, малко камерата падна. Чакайте. Ето така, да. Къде? Там. Много надалече лъмнатъж, бе, Патрик. Майко! Какво беше това скачане? Това тайна ли беше? Гащите на Спонж Боб. Така. Ооо! И Патрик каза уу, и аз казах уу. Майко! Аз съм малко още малко. Бързо заребявай се, бързо, бързо. Ау! Защо скачам на това? Котката ми драска. Черка. Ако се чудите как се казва се Шери. Ето я. Айде, тръгвай. На където ще тръгваш? Насам. За малко беше това. Много си дебел, не можеш да минеш отстрани. Не! Много съм тъпа. Защо? Добре.
него. Защо да е родинил? Така. Прибирайте се. Искам да ми заводете коремчето. Що ще тупи единото нещо да я взема? Аз я хвърлих без да искам и то го отвори. Не знам как го направих. Бързо, че се зариви динята. Не знам защо дините се зарибяват. Така, тук. Така. Така. Взимаме тази диня. И слагаме тук. Така. За малко. Зараби се динята, ама аз се качих през това време. И Патрик, ти ли се пазараш, ама няма ли си пожулиш гърба? Не мога да те управлявам, бе, Патрик. Много си гаден да управлявам. Мамо, зараби ме. Така. Рибко. Аз си ударих в горема. На един удар свалих Рима. Ти умирай. Омага. Един удар от двама. Динята, убивам те. Хайде. Вземи диня. Взимам я. Ай! Бързо взимай гъщи, бързо. Бух. Трябва ми диня. Момченца, моля ви, пазете се. Бързо, Патрик, бъди бърз. Къде го разпалват? Там. Бързо тръгвай. И мисля, че успяхме да се освободим от пещерата. Аз бях до сега на училище и абсолютно много ми се спи. Ето каза ми за Jellyfish. Тоест медузата. Да. Някакъв нов робот, който май стреля някакво пиене. Това са мишени на нас и ги обстреля. Като гледам, този робот е доста опасен. Буф! Как ме уби? Нали имах всички гащи? Тоест животни гащи. Ако се чудите кой PlayStation имам PlayStation 4. Сега ще си купувам или PlayStation 5, или PlayStation 5 Pro, или PlayStation 6. Напишете долу в коментарите кой PlayStation да си купа според вас. Имам сега... сега имам 4, както ви казах. Напишете PlayStation 5 Pro или PlayStation 6. Бързо бягай! Медузи! Колко медузи? Защо има толкова медузи? Госпожа! Не ми се ходи там. Тук може да се смена с спонжбоб. Не, искам си Патрик, дебелата звезда.
А вижте, ако го оставя за малко. Маха. И му падат гащите. Хайде да тръгваме на тук. А тук какво трябва да правим? О, госпожице! Бу. Мати, пъш машината. Тихо, Криси. А просто ще не направя това. Не, няма да ме оцелиш. Буф! Буф! Падай долу. А твоите чорапи, а? Твоите чорапи къде са на всякъде? Буф! Мамо! То ме атрапа. Бързо. Буф! Откъде стреля тебе? Не, няма да се бава. Ето тук има гащи. Уидо. Беги. Бягай. Така. Аз ги стърпах. Давайте, давай. Така е по-лесно. Табу, бегай. Бегай, батко. Както виждате, лъфо. Добре. О, щях да падна долу. Ето тук ви казвам на всички да внимавате, ако играете тази игра, защото направо, ако останете за повече време от 5 секунди, падате долу. И не искате да повтаряте това цялото. Кутийките, бързо, че то се не убие. Айде, падай долу. Гащи. Да, казвам да не падна долу. Ау. Не мога. Добре. Така. Бягай, бързо взимай гащи. Така. А ти сега си много кофти. Аз искам да скоча от атака. О, майко, прескочил. Много скачаш на високо, Патрик. Бързо. Не. Бягай, бе. Котката ми малко драска тук и се бутне камерата. Да, пак сме тук. Патрик! Ще те бия. Патрик. Както виждате, телефона ли падна? Ох.
Извинявайте, хора. Така, нека да започваме. Ето пак сме тук. О, не, паднах долу. Паднах долу и май трябва да се качвам пак нагоре. А това е много гадно. Моля сам да не ме пусне от там, че... О, добре, слава Богу. Айде, стреляй. Влезни в това. Падя долу. Да. Не трябва да се задържа много време, защото ме пуска пак горе. Yes! Ох, само да не ме пусне този път долу, че се задържах доста време. Стискайте палци. Добре, то си има чекпоинт. И за това. Влезни в това. В кашона влезни. О, бутнах го долу! Най-накрая. Скачай. Насам. Бутам ви, тършави. О, лед. Не знам защо го метнах. По наденицата. Каква наденица, бе? Don't look down. О, не. Нарочно да се спал нагоре, защото отдолу паднах. Точно когато Патрик каза, не гледай надолу, ще паднеш. Айде. Влезни в кашона, бе. Ти го пусна, бе. SpongeBob's underwear fits quite right. Вземи леда, Тихо, ма. си. Така. Насам. Не падай, не падай. О, поне си бърз. Така. Качих се. Дай, падай долу, падай. Пайди надолу. Така, качихме се, хора. Така, би трябвало ето тук. Да, добре, ще се сменя. Достатъчно играхме с Патрик. Ето. Как да се кача нагоре? О! Как се такова дъга? Май Джелифиш е тук някъде. Златна шпатла! Да, отиди. Хора, ще пусна част 2. Тук ще свършим, за съжаление. Чао! Пишете долу в коментарите дали ще направим 50 лайка за нов мап. Иначе ви обещавам, че ще убием медузата. В следващото видео ще го направя днес, но мога да го кача днес или утре. Така че, чао!